Здравейте! Днес ще се спрем по-подробно на теоретичните основи на методиките, политиките и стратегиите на заместване на вноса. Теорията на импортното заместване се основава на групи политики за развитие. Основата на тази теория се състои от аргумента за младата индустрия или тезата на Сингер, Пребиш и кейнсианската икономика. От тези икономически гледни точки може да се изведе група от практики, работеща индустриална политика, която субсидира и организира производството на стратегически заместители, бариери пред търговията като тарифи, надценена валута, която помага на производителите при вноса на стоки и липса на подкрепа за преки чуждестранни инвестиции. Свързана и преплетена с теорията за заместване на вноса е школата по структуралистична икономика. Концептуализираното в трудовете на идеалистични икономисти и финансови специалисти като Ханс Сингер, Селсо Фуртадо и Октавио Пас, това научно течение подчертава важността на отчитането на структурните характеристики на дадена страна или общество в икономически анализ, т.е. политически, социални и други институционални фактори. Критична характеристика е зависимата връзка, която често развиващите се страни имат с развитите държави. Структуралистските икономически теории допълнително придобиват известност чрез Икономическата комисия на ООН за Латинска Америка, така наречените ECLA или CEPAL, нейното съкръщение на испански. Всъщност, латиноамериканският структурализъм се превърна в синоним на ерата на заместване на вноса, която процъфтява в различни страни от Латинска Америка от 50-те до 80-те години на 20 век. Като набор от политики за развитие, политиките на импортно заместване и теориите се основават на тезата на Пребиш Зингър за аргумента на младата индустрия и на кейнсианската икономика. Свързаните практики обикновено са следните. Активна индустриална политика за субсидиране и организиране на производство на стратегически заместители, защитни бариери пред търговията като тарифи, надценена валута, която да помогне на производителите да внасят капиталови стоки като тежки машини, обезкуражаване на преките чуждестранни инвестиции, чрез поставянето на високи мита върху вноса и други протекционистични насочващи навътре търговски политики, гражданите на всяка дадена страна, използвайки проста обосновка на търсенето и предлагането, заменят все по-евтината стока с по-скъпа. Основната важна индустрия ще ангажира ресурси, като например работна ръка от други индустрии в тази ситуация. Индустриалният сектор ще използва ресурси, капитал и труд от селскостопанския сектор. С течение на времето, една развиваща се страна ще изглежда и ще се държи подобно на развита страна и с ново натрупване на капитал и увеличаване на общата факторна производителност, националната индустрия по принцип ще бъде способна да търгува в международен план и да се конкурира на световния пазар. Бишванат Голдар в своята статия «Заместване на вноса, индустриална концентрация и растеж на производителността в индийското производство» пише: «Поранни проучвания на производителността за индустриалния сектор на развиващите се страни показват, че нарастването на общата факторна производителност е важен източник на промишлен растеж». Той продължава с това, че по-високият темп на растеж на производството, като другите неща остават същите, ще позволи на индустрията да постигне по-висок темп на технологичен прогрес, тъй като ще бъдат направени повече инвестиции и ще се създаде ситуация, в която съставните фирми ще могат да се възползват от по-големи предимства на икономии от мащаба. Смята се, че импортното заместване ще позволи това. В много случаи обаче тези твърдения са неприложими. На няколко пъти бразилският процес на импортно заместване, който се случва от 1930 до края на 80-те години, включва девалвация на валутата за стимулиране на износа и обезкуражаване на вноса, като по този начин насърчава потреблението на местно произведени продукти, както и приемането на различни
обменни курсове за внос на капиталови стоки, както и на потребителски такива. Освен това, правителствената политика по отношение на инвестициите не винаги се противопоставя на чуждия капитал. Процесът на бразилската индустриализация се основава на три стълба, които включват правителствен, частен и чуждестранен капитал, като първият беше насочен към инфраструктурата и тежката индустрия, вторият към производството на потребителски стоки и третият за производство на дълготрайни стоки, като автомобили. Volkswagen, Ford, General Motors и Mercedes са създали производствени мощности в Бразилия през 50-те и 60-те години на 20 век. Следователно, основната концепция, залегнала в базата на импортното заместване, може да се опише като опит за намаляване на зависимостта на икономиката на дадена страна от чужбина чрез местно производство на индустриализирани продукти, чрез национални или чуждестранни инвестиции за вътрешно или чуждестранно потребление. Заместването на вноса не означава премахване на вноса. Всъщност, тъй като една страна се индустриализира, тя естествено внася нови материали, от които производствата и се нуждаят, често включително петрол, химикали и суровини. През 2006 година Майкъл Шуман предлага заместване на вноса на местната собственост като алтернатива на неолиберализма. Той отхвърли идеологията, че няма алтернатива. Шуман твърди, че това заместване превръща предприятията в дългосрочни генератори на богатство и има високи икономически мултипликатори. И така, скъпи мои приятели, в мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!